právě nové dny. A teď tu stojí Kalinka Maja. Dej studiu, dej žavio. Rakovoditel, Konstancija Terzijeva, Крацовия, заемат местата си на сцената. Те се вълнуват повече от всички нас, защото само ги вижте толкова малки, а толкова можеш. Аплодисментите ви, моля, аплодисментите ви. Да им предадем самочувствие, защото нашето бъдеще е в тяхното лице. Уважаемите колеги, номер 2, Калинка Мая, Дет студио, Дежавю. Таратева.